За трапец основно упражнение знаем, че е това. Но то е само тук за тази част на трапеца и малко в задната. Трапеца всъщност е цял мускул. От тук тръгва насам, че чак и тук е трапец. Тоест, така не може да натоварим целият трапец. Може би като се наведем насам, хванем нещо тежко, парно, щанга, не знам, 10-15 литрови бутилки с вода или 2 по 10 литра. В едната ръка, 2 по 10 с другата. Или като за начало подовката ти в едната, дъмбелът ти в другата. Аз така довършвам някой път трапец, но го изтощавам ето така. Ето така по принцип правя аз трапеца. Тук влиза трапеца, като отзад едва и не изтискам. Влиза, как си трябва да влиза в горната част на гърба и трапеца. Ето тук хващам и тръквам назад. Малко е пипкаво, но се усеща, яко се усеща. Ето тук. А това като порасне и това порасне и трапеца. Но като цяло, каквото и да хванеш и да го дърпаш в тази посока или в тази посока, дори да не имаш с тази перфектната техника за трапец, а просто хванеш нещо и дърпаш, то пак влиза. Това е ясно, накрая довършвам с още по-тежко. Вече едва не е така, ама казвам до изпомпване. Или тук, защото не трябва да мислиш толкова много за движението и не е толкова трудно, тук мога да правиш 1 час трапец. Така и така говорим за трапец, да говорим и за странично рамо и задно рамо. Значи задното рамо, основното му е, примерно сядаш на пейка, на стол, навежда се напред и с дъмбели. Или вече споменахме шишета. Чакай дали се вижда. Навежда се малко. Значи и така влиза, и така влиза. Тоест и настрани, и назад. Но по диагонал на мен е най-много го усеща задното рамо по диагонал. Тоест е така по диагонал. И се напъвам и внимавам да не използвам гърба, а изолирам едва не само задното рамо. Започвам серията с тежко. До отказ до отказ, малко секунди почивка, до отказ, малко секунди почивка, до отказ. Оставам ги, взимам нещо по-леко и си продължавам. И тук вече се усеща адски много в задното рамо. Ако нямам по-леки дъмбели, изтощавам се с дъмбелите и след това взимам ластик и дообтягам задното рамо яко. Това ми е най-основното за задно рамо. Странично рамо, ако правиш така, супер. Аз започнах да го правя така. Навеждам се, подпирам се за кръста или с един дъмбел, веднага се подпирам насам и сега дигам за странично рамо. Това са за вкъщи упражнения. И във фитнеса може и ползваме това. Зависи дали отпред ми е по-удобно или отзад. Тук ми е скрипец. Ластик също става. Тоест това се усеща повече, отколкото с дъмбели така. А основното упражнение, което правих преди с дъмбели за странично рамо, беше навеждам се и дигам настрани. Влиза яко. Ти си ме виждал, той ти има да го правиш това. Влиза яко, но едва ли не започва да тежи от тук до тук. А ако се наведеш, тежи от тук до тук, т.е. друг ъгъл на страничното рамо. Нещо друго се бях сетил за странично рамо. Забравих. За сега това.